В момента някой току-що плати $15 за салата, която дори не искаше. Можеха да си вземат троен чизбургер с пълни пържени картофи. Защо не го направиха? Калории. Но какво ще стане, ако храната изведнъж има 0 калории, но вкусът ти е абсолютно същият? Може би ви се струва, че това звучи невероятно, но ето истината. Всяка диета би станала безполезна за една нощ. Световната икономика ще загуби трилиони долари, а човечеството ще се изправи пред толкова тежка криза, че оцеляването ни ще бъде изложено на риск. Промените няма да се изчерпват само с това да ядеш каквото си поискаш. Това, което ще се случи след това, наистина ще ви шокира. Представете си, че се събуждате утре сутрин. Всяка една храна на земята вече има 0 калории. Хот-догът от бензиностанцията – 0. Изисканото ястие в ресторанта – 0. Не нискокалорично, а абсолютно нулева енергия. Пицата все още има вкус на пица. Шоколадовата торта пак се топи на езика ви, но тялото ви не получава нищо от нея. Няма гориво, няма енергия, няма начин да оцелеете. Това не е нещо добро. Това е началото на края и обратното броене до катастрофата започва само след 6 часа. Нека ви обясня защо. През първите няколко часа хората си мислят, че са спечелили от лотарията. Социалните мрежи избухват. Хаштагът Zero Calorie свят започва да набира популярност мигновено. Хората се снимат как изяждат цели торти, пият млечни шейкове и поглъщат планини от паста. Фитнес инфлуенсъри изпадат в нервна криза. Акциите на Weight Watchers паднаха с 89% за 40 минути. Бизнесът за 200 милиона на онази знаменитост с добавките просто се изпари. Глобалната индустрия за отслабване струва $254 милиарда. Тя става безполезна още преди обяд. Но ето къде нещата стават страшни. 0 калории означава 0 енергия. Спортистите започват да припадат по време на мачове. Маратонец пада на третата миля. Тялото му изгаря енергия, но нищо ново не постъпва. Хората, които са закусвали преди промяната, започват да се чувстват слаби. Тези, които не са яли от снощи, вече са в беда. Тялото ти сега работи само на запасени мазнини, а те свършват по-бързо, отколкото си мислиш. До 18-тия час болниците се пълнят с хора. Те изпитват крайна умора, световъртеж и объркване. Родителите са ужасени. Децата им са твърде изморени и не могат да се събудят нормално. Децата нямат много енергия, съхранена в телата им. Спешни излъчвания прекъсват телевизионните предавания. Но ето коя е страшната част. Никой не знае какво да прави. Всеки един източник на храна на земята има същия проблем. Няма алтернатива, няма решение, няма какво друго да се яде, а дори още не сме стигнали до истинската криза. Тялото ти започва отчаяно да гори масните резерви, но ето какво повечето хора не знаят. Този процес се нуждае от енергия, за да работи. Това е като да се опитваш да запалиш огън с мокра дървесина. Първо, ти трябва пламък. Хората с нисък процент телесни мазнини изпадат в критично състояние първи. Това включва спортисти, модели и деца. Обикновеният човек може да оцелее 30 до 40 дни без храна при нормални условия, но това е по-лошо от гладуване. Тялото ти работи усилено, за да смила храна, която не дава нищо в замяна. Използваш енергия, за да обработваш ястия, които не ти връщат нищо. Това е като да караш автомобилен двигател без гориво. Батерията се изтощава още по-бързо. Магазините за хранителни стоки се превръщат в странни кошмари. Рафтовете все още са пълни. Всичко изглежда нормално, но хората се карат за нищо, защото вече няма значение. Биологичното кейл има 0 калории. Буритото от бензиностанцията има 0 калории. Пържолата за $300 – 0 калории. Ресторантите затварят не защото нямат храна, а защото няма смисъл. Готвачите са твърде слаби за да готвят. Клиентите са твърде слаби за да дойдат. Хранително-вкусовата индустрия дава работа на 144 милиона души по света. Изключва се след 96 часа. Но ето какво би трябвало да ви ужаси. Хората, които оцеляват най-дълго, не са здравите. Те са хора с затлъстяване. Хората, които обществото е засрамвало в продължение на години, изведнъж имат предимство. Те имат запас от енергия, заредена за месеци. Културиста с 6% телесни мазнини, те имат дни. Болниците са претоварени, но медицинският персонал също гладува. Лекарите се сринаха по средата на операцията. Медицинските сестри не могат да си довършат смените. И ето го кошмарът, който никой не е очаквал. Пациентите на хранителни сонди, тези разтвори преди осигуряваха калории. Сега са безполезни. Недоносени бебета в болниците, пациенти в кома, възрастни хора в старчески домове. Всички те умират и никой не може да направи нищо. До 7-я ден над 50 милиона души са мъртви по целия свят. Най-слабите умират първи. Младите, болните, възрастните и спортистите. Мозъкът ви използва 20% от енергията на тялото ви, т.е. само 2% от теглото на тялото ви.
Без захар от храната мозъкът ви спира да работи добре. Не можете да вземате добри решения. Ясното мислене става трудно. Правителствата се опитват да реагират, но и служителите гладуват. Спешните срещи се прекъсват преждевременно. Хората не могат да се съсредоточат. Атомните електроцентрали трябва да бъдат изключени безопасно, но инженерите са твърде объркани, за да си спомнят как. 3 ядрени централи претърпяват аварии. Персоналът буквално е забравил правилата за безопасност. Мозъците им нямат достатъчно енергия, за да си спомнят. Електрическите мрежи се провалят не заради повреди. Работниците просто спират да идват на работа. Те са твърде слаби, за да работят. Какъв е смисълът от парите, когато не могат да решат глада? Пречиствателните станции за вода спират работа. Канализационните системи се провалят. Но странно, това няма толкова голямо значение, защото повечето хора са приковани към леглото. Улиците са празни, не защото хората вече са мъртви, а защото никой няма енергия да се движи. Градовете се превръщат в градове-призраци, пълни с живи хора, които са твърде слаби, за да живеят. Социалните мрежи потъват в мрак, не по избор. Хората вече не могат да вдигнат телефоните си. Последното вирусно видео – майка, която снима спящите си деца. Тя прошепва: "Не знам дали ще се събудят." Видеото събира 4 милиарда гледания, след което интернетът угасва, сървърните ферми остават без ток, но ето какво наистина е шокиращо в тази времева линия. Помните ли как казах, че хората с затлъстяване ще издържат най-дълго? Ето я и обезпокоителната реалност. До 6-та седмица само хората с много натрупани мазнини все още могат да функционират. Говорим за над 80 паунда, 36 кг, наднормено тегло. Те се превръщат в последните оцелели, последните хора и са изправени пред невъзможен избор, защото ето го обратът. Хората са изградени от калории. Около 110 000 калории има в едно средностатистическо човешко тяло. Храната вече не осигурява никакви калории, но човешката плът все още ги съдържа. Няма да го казвам директно, но разбирате на къде отива това. Инстинктът за оцеляване е изключително силен. Когато изборът е между смъртта и алтернативата, историята ни показва какво избират хората. Но дори това само печели време. Може би седмици, може би месеци за последните няколко души. Ето какво прави това още по-ужасяващо. Ако храната наистина осигуряваше 0 калории, това би нарушило законите на физиката. Енергията не може да бъде унищожена. Тогава къде отива енергията в храната? Ако по някакъв начин се превръща в нищо, говорим за нещо, което нарушава основите на науката. Проблемите не се изчерпват само с храната. Дали слънчевата светлина все още осигурява енергия? Дали химичните реакции все още работят? Могат ли растенията все още да произвеждат храна от слънчевата светлина? Ако растенията не могат да превръщат слънчевата светлина в енергия, те умират за седмици. Горите и океаните спират да произвеждат кислород. Дори ако някои хора оцелеят след калорийния срив, те ще се задушат в рамките на месеци. Нивата на кислород ще паднат твърде ниско. И така, какво всъщност ни учи този мисловен експеримент? Първо, калориите не са врагът. Те буквално са самия живот. Всяка диетична мода, всеки продукт с 0 калории, всяко чувство за вина относно храната, всичко това е наопаки. Калориите са това, което ни поддържа живи. Без тях ние не съществуваме. Второ, нашата цивилизация зависи от това храната да ни дава енергия. Ако премахнем само това едно нещо, всичко се срива за дни. Нашето общество е много по-крехко, отколкото си мислим. Трето, и може би най-важното, нещата, за които засрамваме хората, не са недостатъци на характера. Излишното тегло и насладата от храната са част от нашия инстинкт за оцеляване. Това желание за висококалорична храна е резултат от милиони години еволюция, опитваща се да те запази жив. Следващия път, когато се почувстваш виновен, че си ял нещо лошо, спомни си този сценарий. В свят, в който храната не дава нищо, хората, които се наслаждават на яденето, ще оцелеят най-дълго. Тези, които не се ограничават, тези, които носят резерви, тялото ти не те предава, когато иска калории. То се опитва да те запази жив. Сега, имам един въпрос към теб. Ако можеше да ядеш всичко без последствия, наистина ли щеше да се наслаждаваш повече на храната? Или именно ограниченията я правят значима? Сподели мислите си по-долу. Наистина ми е любопитно какво мислиш. А ако този сценарий те накара да погледнеш на храната по различен начин, може да искаш да разгледаш и други видеа, в които изследваме основни предположения, които приемаме за даденост. Защото нещата, които смятаме за проблеми, може би всъщност са единствените неща, които ни държат живи.